Стартирам. Събрани щъркели и едно огромно много. Снимам и мен. Снимам. Дигни малко към мен. Буквално за езите. Те си тръгват. Да, да, да. Остай ме да ми не е тръгна. Парк Поляна. Това съм много набързо. Там има нещо за търлете. Е, един комар как не яде. Къде да го убия? Той умря. Матка за, помежду другото. Наистина, при моите дам нещо да изривиш. Да, е спътно се научим. Да не обробим депрона ли? Не, депрона ще ги изрежа с... А другите машинки аз ги имам. Депрон ще ги изрежа? Ето имам скенер, 2-3 3D принтера, лазер катер, новъглероден двуокис. Той е 35-20. За лабораторни и учебни цели. Значи, след това цъкване... $400 да взехме. Главен пилот.